Здравейте, драми и драматични артисти. И в това видео, в това видео, стига да не ми свърши картата пак, защото Panasonic ме ограбиха яко с 600 лева, бяха включени на карта, но не ми я дават, защото не съм бил завършил регистрацията, те ме завършиха ръчно и как ме завършват ръчно, след като ми били нямали данните, явно ги имат, но нещо ще калкавят с мене. Така, Сапун, жив, НАТО Сапун или поне така твърдя аз. Има други мои имитатори, които твърдят същите неща, но аз поне съм го проверил с микроскоп и искам сега да ви покажа начин, който и без микроскоп може да проверите дали Сапунът ви е жив или не. Като примерно вземете една соя, лекичко я запарите. Тази соя е най-лесна, това е дамаме соя или зелена соя. Отивате и в китайския магазин на женския пазар и се вземате от нея или се поръчвате по интернет от някой биомагазин, но в биомагазините тя вече е на 2, 3, 5, 10 години изядена, урафена и нищо не става от нея. И така, соя заквасена с сапуна, сапунена водичка, соя зелена заквасена с този стартер, който го използвах за една моя отвара, в която имаше смен дух, така че има вътре и от нея. И само заквасена соя оставяха просто с водата, чорбичката, с която се беше вряла. Това също може да се случи и явно тук се е случило, защото имам белички неща. Сега, ако сапуна беше гаден, ако сапуна беше биологично антиактивен, антибактериален, щеше да убие всички тези бацилчета и нямаше да се получи тази закваска. И така, ето го сапуна, който е виждал първите ми версии, те бяха по-светли, по-кафеви, както е и африканската основа, която не е тайна, че поръчвам от някаква английска фирма, може да проверите от Англия. Африкански черен сапун, база, най-качествената света, всички там инфлуенсъри и така нататък я използват, но тук тя е само половината от нещата, които ги има в този сапун, тъй като се добави много други масла, глини, пепел има, която постига алкалния ефект, така че могат да поеме още масла, за да се запази сапунената основа и след това се заквасва с какво ли, с какви ли не ферменти и се добавят много тежки като артилерия срещу геноцида, който управлява срещу нас, алкалоиди, като алкалоиди от мандрагора, от коноп, от тютюн, куркума, хинин и много други неща, които от тях бягат насекоми, особено генно модифицираните и всякакви всъщност бягат. Така има брезов квадран, има терпентин и много други неща. Но най-важното е сега експеримента. Какво се е получило с този експеримент? Да започна, нека да оставя сапуна отстрани, да започна с това. На колко дни са тези неща? Оставил съм ги на 45 градуса в инкубатор за някъде около 40 часа, след като ги полях с различните водички. Тук е сапунената вода, тук е самата вода, където е врял боба, а тук има тази сминдух вода с билки. Отварям първо това. Така. Бях се взел нож. Така, отварям го. Видим сега какво става тук. Помирисвам. Не усещам миризма на НАТО. Усещам миризма по-скоро на леко сапунива соя. Така, има ли тук лиги? Всъщност има малко лиги, като за НАТО, така тук има и може би базова концентрация НАТО бактерии, а тук тези белечки неща са би трябвало НАТО бацилчетата. Ако се погледне под микроскоп, ще се види, че има такива, но концентрацията е може би недостатъчно голяма. Въпреки, че нещата са получили, тази соя означава, че не е обработена с различни химикали и така с отрови. Тоест, по нейните, всяка бобова култура би трябвало да съдържа в нея НАТО бацилчета, тъй като това е семена пръчица, има насякъде. Тук, доколкото виждам, нещата изглеждат доста по-красиво. Доста тежка миризма на НАТО. Даже тук отгоре е засъхнало и се получават тези бели нещеца. Така. Типично за соя. Тук тези са прекалено даже. Така снимам в 4К.
Този фотоапарат струваше ни луди пари, би трябвало да се видят нещата, че тук са доста детайлни. И така, соята така, има лигички, всяко е разбъркан по-сериозно, би трябвало да се появят. Аромата е доста плътен, тежък на НАТО. Така, което означава, че сапуна се е свършила работата, но ускорила нещата, за разлика от тук, където са много базови. Сега, отворя тук, където има закваска. Истинска закваска има, въпреки че пак е в сравнително ниска концентрация. Има доста билки. Тези билки може да са подействали негативно, защото имат танини, имат други неща, но виждам, че виждам, че също си ги има тези бактерийки и са много подобни нещата в тази соя и в тази са много подобни. В тази са далечко. Така, аромата. Много, много силен. Много силен аромат на НАТО. Още един път, да, има си го. Сега, теста за лигавост. Общо дето си е почти същата като тази. Но, тук, въпреки всичко, сега може би съм пристрастен, може би ви ще изгледате още 3000 пъти това видео, за да установите дали съм пристрастен или не, но тук ми се струва, че нещата са хванали по-добре. Също така, една от тайните на правенето на НАТО е соята да я сварите, има много добре да я сварите, да не бъде толкова твърда като тази, защото тази е супер твърда в момента, ме намързеше да я правя мека, а и освен това аз не одобрявам правенето на мека соя, което се прави с тенджера под налягане, там на 130-150 градуса под налягането, дига температурата и тогава соята става супер мека. Ако беше станала много мека и финна, тогава ще се получат тези лиги, които нали, гледат и по различните клипчета и си мислят, че от закваската. Само че не е толкова до закваската, колкото е това да преварите, да я направите супер мека соята. Така, експеримента са получили, ако по-нататък така, имам настроение и съм на кеф, със сапуна ще опитам да закваса и супер сварена соя. Така, това от мен, приятели. Повторете този експеримент, който прави НАТО от вас. Да си пробва домашния сапун или този, който някой твърди, че бил бактериален, че бил НАТО, бил така нататък. Обяснил съм ви как се прави, гледайте моите стари видеа. А който е скептик, може да вземе един такъв сапун, въпреки че с него се чака вече се чака месеце. И мисля скоро да го пусна не на 2000 лева, някъде на около 15 000 лева едната бройка. Това става въпрос за до година цените, защото глобалната инфлация ще бъде толкова глобална, че една туалетна хартия ще струва поне 200 лева. Соя, сапун. Самоферментация с стартер и със стартер сапун. Ето виждате и тук нещата най-добре се получиха, с което доказах моята теза чрез дела. Айде чао!